Продължаваме с най-чакания двубой тази вечер. Битката за балканската титла на профайт между Доброслав Радев и Ерик Буза. Чакваме излизането на местният любимец Доброслав Радев. Ето го е Доброслав Радев. Силно аплодиран местният любимец. Добри, както всеки нарича Доброслав Радев. Изключително качествен спортист. Много добро момче с изключително желание да успее в този спорт. Подхожда сериозно към тази негова мечта и ето, че вече е в матч за първият си шампионски пояс на професионалният ринг. Плод на взаимни усилия както на Доброслав Радев, така и на неговият тренерски екип, начало с Кирил Чакъров. Силно аплодиран и подкрепен от публиката е Добри. Чувате, цялата зала скандира името му. Сериозно ръстово предимство ще има Добри срещу своят опонент Ерик Буза. Европейски шампион е Ерик Буза от последното проведено първенство. Съответно, Добри е вице-европейски шампион в неговата категория и възрастова група. Венелин Янков ще бъде главният рефер на този двубой. От ранна детска възраст Доброслав Радев е в спортният клуб при Кирил Чакъров. Една доза аплодисменти за Добри. Надяваме се публиката да му бъде сериозен стимул и той да покаже най-доброто от себе си и да грабне балканският пояс на шампион на профайт. Шампион на Сърбия на лоу-кик. Бой за най-добрия юноша на Югославските републики.
както вече споменахме, действащият европейски шампион Ерик Буза. Сега да уважим химна на двете държави. Химнът на Хърватска, сега очакваме изпълнението и на българският национален химн. И така, след изпълнението на националните химни под бурното скандиране на името на Доброслав Радев от всички в спортната зала в Дупница, готови сме за начало на този двубой. Спор за титлата балкански шампион на профайт стил локик. Добре започва добри този двубой. Резки кикове. Много е бърз. Добре комбинира ръце, крака. Добре, много комбинативен състезател е той. О, майгер сега. Ще е десен прав от добри. Добро Широгерилто. Добри и хубаво. Ляво круше още едно с десен прав придружено. Поредно ляво круше и десен прав в изпълнение на Доброслав Радев. Флокък сега отправи добри, още веднъж. Добро ляло круше, попадна пага в главата на Ерик Буза. Добре е взел центъра добри, държи добре позицията си и с сайдстеп добре завърта своят опонент. Добра защита от Флокък показва. Край на първи рунд. Добър рунд. Изгран много умно от Радев.
Загадна своите възможности, видя и слабите места в защитата на Ерик Буза. Мисля, че сега с малко корекции от страна на неговият личен треньор ще бъде още по-добро представянето му. Изтекло 60 секунди почивка между рундовете и начало на втори рунд между Доброслав Радев и Ерик Буза. Активно изпълнение от Добри. Хубав локик сега, след това защита и дигна много рязко дясно Малаши. Хубав локик сега отново от Добри. Точно така, точен хубав локик този път в задният крак. Добре върти своят съперник Добри, не му позволява да скъси дистанцията, има ръстово предимство и се възползва от това по най-добрият начин към този момент. Добър ляв десен сега отново от Добри. Пасира още веднъж хубаво ляво круши, хубав десен лоу кик. Ляво круше, последвано от задния локик след това. Още един хубав задния локик. Ето че и Ерик Буза показва зъби. Добре крушето успява пласира. Хубав сайдстеп от Добри, веднага излезе в ситуацията с удар. Води двубоя към този момент. Добре се справя с всяка една ситуация. Страхотен финт и два точни кика. Края на втори рунд. Доволен е Добри от своето представяне. И екипът му изглежда доста доволни от това, което показва. Явно спазват тактическата постройка и изпълняват дадените указания, което е изключително важно, разбира се, ако иска да спечели този пояс. Изглежда спокоен и концентриран Добри. Ето и добрите моменти от този вече изтекъл втори рунд. Призвава публиката за подкрепа Добри. Тя му отвръща подобаващо начало на трети рунд. Локък сега Добри, добър удар с ясна ръка, супермен, така наречен супермен в изпълнение на Добри. Добри кикове отново от Добри. Дебне своят противник. Не се хвърля в излишни атаки. Много методично обработва с кикове и с хубав сайдстеп и ляво круше работи Доброслав в момента.
Страхотно изпълнение. Десен прав с ляв лоу кик. Юширо Гери пусна Радев. Опитва се Буза да върви срещу него с удари, но Радев много умело върти опонента си. Ползва лявото круше, което доста точно в повечето случаи попада в главата на Ерик Буза. Хубав локък сега отново от Радев. Поредни точни кикове от Радев. И край. Трябва този двубой. Край на този двубой. Контролираше ситуацията Доброслав Радев през цялото време. Не допусна изненада с спокойствие и с много правилна тактика подходи. Изключително дисциплинирано изигра своя двубой. Нито една минутка не се отклони от зададената му постройка. Съвсем закономерно е доволен от това, което направи. Но да не избързваме, все пак да изчакаме обявяването на победителя в този матч. Чуете само как изригна залата в момента, в който Доброслав Радев бе обявен за победител в този двубой. Заслужено е вдигната неговата ръка. Изигра страхотен двубой. Много добре построи играта си и с радост сега ще може да вземе поясът на шампион. Заслужено получава аплодисменти и поздравления Доброслав Радев. Вече шампионският пояс е поставен на кръста на неговият притежател и това е Доброслав Радев. Дами и господа, аплодисменти за Доброслав Радев. А моля да чуем и вашите силни аплодисменти за неговият победник Ерик Буза! Тези две учета бяха невероятни. Организация Патриоти и Купчинца с председател Кирил Кирилов ще връчи и финансова премия на победителя. И така, след като видяхме 8 вълнуващи двубоя, след като станахме свидетели на много вълнуващи битки, точно 8 на брой с сериозно международно присъствие, Profight 11 приключи. Страхотно шоу се получи в спортната зала в Дупница. Всички хора, които са в залата да наблюдават на живо тези 8 мача, са останали изключително доволни, сигурен съм в това. За мен бе чест да коментирам за вас случващото се на Profight 11. От мен и екипът осъществил това предаване. Ви пожелаваме приятна вечер и останете с програмата на B1B Action TV. Ирландско иски пади, управител на фирма Дертакар, Мариана Сас, ресторант Партер, Захарни заводи Победа, Райски кът Мариана, Топнер, Сиен, Леон Лив, Рай Йов, Козмедичен,